Вижте, момчета, добре дошли в новото ми видео в моят YouTube канал. Искам да ви благодаря за цялата подкрепа. Вече сме на 8000 абонати. Това е супер яко. Имам страшна мотивация да снимам за вас. Затова в това видео ще прекарате един уикенд с мене. Ще показвам всичко, ще правим супер странни неща, ще си почиваме, ще ходим на басейни, ще показвам моята рутина, ще ходим на женски неща. Също така, друга седмица заминаваме на много интересно място, което се намира даже извън Европа, с много интересни хора, които вие също обичате и гледате. Затова не изпускате нито едно мое видео. Абонирайте се за канала ми, поставете лайк, пишете коментари, пишете какво искате да видите в моя канал. И затова нека започнем. Приятно гледане ви пожелавам! Така, дами и господа, добро утро на всички. Официално в момента е 7 след нищо. Познайте къде отива едно момиче в събота. Сега ще направя едно кафе, викам си такси и ги паля. Вече сме официално готови. Хоп, хоп, хоп. Кафенцето е при нас. Шофьора ни чака. Затваряме вратата. Хоп. Айде. Мале, времето просто кеф. Е, това е щастие направо да се спръжеш в 6 в 7 и да ти пече едно топло слънце, да излизаш е така и да си ходиш, отиваш на ногти. Ей, айде, официално добро утро. Хоп. Благодаря, защото всичко за струнта. Хоп, айде я нея. И дръжката. Проблеми с нея. Няма проблем. Не мога да отключа, това не го снимай. Няма. Искаш ли помощ? Ешни? Заправим се 1:30, отключваме вратата. Стана. Еее! Ехе! Чегочено. Хоп! Новото място е следен дом. Почваме да правим педикюр. Опа! И почваме, после ще ви покажа крайният резултат. Кръчете ме вече са толкова. А сега, докато ми правим педикюр, ще я върна в 2 дена назад. Ще ви покажа как подарявам подаръка на Наско за една много интересна наша дата. Така че, връщам ви назад и после идвам отново. Приятно гледане! Те момчета до сега бяха
секунда. Върнах се вкъщи. Наско си купил дрон, в момента правя пакинг долу. Обаче, скоро правим една много интересна дата заедно и съм му подготвила един уникален подарък, който той много искаше. Аз скрих я в една играчка. Сега ще ви покажа. Говоря тихо, за да ме чуя. Е тук отзад, е тук скрих. След малко ще ви заснема неговата реакция, как ме подарява. Така че гледайте. Шшш. Къде ще стаята? Ама отвори я. Айде бе. Бухал. Какъв е бухал? Елизабет е бил бухал. И така му взема един крак. Усещам, че е малко по-тежичък. От тук ли да го измъкна? Ами не знам, оправи се. Ще нужда, принцеса моя. Харесва ли ти? Много! Много съм хепи. Ти искаш аз как не... Кой е една час? Така, чуйте, момичета. Аз тъкмо си взех дрон. Обаче, другото нещо, за което постоянно бърболя 360, X4, която снима 8K на 360. И Елизабет ме изненада. И аз направо изобщо не можех да повярвам. И съм супер щастлив. И сега ще ви направя боксинг. Аз принципно не се размеквам пред камера, ама не са супер много... Абе, много скиф. Така, аз вече се прибирам. Ето го резултата. Както винаги, френски. Просто сега решим да направим малко по-интересни. Да са такива бяло с... Отгоре бяло, млечно бяло с бяло. На краката бели. Тук такива. Сега се прибираме. Наско е вкъщи. И май ще ходим на басейн. Ще ви показвам всичко от днешния ден. И утре също предстои едно много интересно нещо. Така че и гледайте до края, защото ви чака една много интересна новина. Оп, а сега се оказваме на едно много яко място. Дойдохме на басейн. Малко да се починем, да поплуваме, да хванем малко тен, така че официално отваряме летния сезон. Ето сега ще ни настанят. Така че гледайте след малко какво ще ви показвам. Хоп! Аз снимам те, ти снимаш мен. На здраве! Много яко. Пак съм аз, тук ще се изкупахме в басейна. Сега съм се на кадри, който не знае, съм си супер кадрова по принцип. Дойде нашия приятел Крис, нас хоче да ни вземе нещо за пиене, така че там малко си почиваме, хващаме тен. Всичко е топ. Чай, сега ще ви покажа малко. Айде, ние тръгваме. Ето вижте, тук имаше една рожденичка. Как ни изпратиха? Ей това! Да, и прибираме вкъщи. И утре също чака един много готин ден. Така че гледайте до края. И да, най-интересното предстои по-нататък. Добро утро на всички! Включваме се в ден втори. В момента сме на бензиностанция, зареждаме. Ето, вечето зарежда. В момента ни предстои път 230 и нещо километра, малко повече до там. И после толкова навръщане, днеска 500 км ще обикаляме с колата. Добро, много ме е страх това, което предстои. Всичко ще ви показваме. Малко вече почвам да се притеснявам, ама всичко ще мине 6 точки. Това за първи път ще го правим заедно. Как ще се притесняваш? Оп, влизам малко в кадър. Малко се притеснявам, ама няма проблем. Какво ще правим вече? Не. Ама покажи ме и мен сега, като снимаш, трябва да покажеш двамата. Да така да завъртиш сама. Ами аз вече всичко разказах. Какво ще правим? Хората знаят, а?
Не още. Не още, тайна ли? Тайна е. Айде, няма да говорим много. Качваме се в колата и ни предстои супер дълъг път. Брояча. Айде, аз снимам, той снима. Тегляме. Штрак. Така, включвам се отново. Ние стигнахме, има супер много коли, но предполагам, че те няма да скачат с бънджи, просто са дошли да разгледат пещерата. Паркирахме, отиваме да търсим... Гледайте пещерата, това чантичка е за вас. Страхотно, благодаря. Това е камерата и всичко нужно. Да си направим топ контента. Отиваме. Не знам, просто е супер жега. Направо не знам, сигурно е 35 градуса навънка. Супер красиво е. Вече отиваме да търсим... Къде ще скачаме? Аз малко се притеснявам. Малко се притеснявам, ама няма проблем. Айде бе! Да, той ми да разкаже целият света на тази пещера. Потвърждавам, погледнете просто колко коли има. Пътя беше един път. Ама да, отиваме. Стискайте палци за нас да се върнем живи и здрави просто. Вървим по пътя. Ето нещо приказва. Ще гледате в неговото видео. Абонирайте се за канала сега. Не пропускайте следващите видеа, защото ви чакат супер яки неща. Ето, пише бънджи, така че вървим правилно. Правилно място. Да, хора, погледнете пътя. До там просто. Не, ама със сигурност. Не мислих, че ще е чак така. Взели сме дрончи, мрончи, всичко и ей тук някъде трябва да е... Оп! Май някой скочи. Тук трябва да е отгоре на самата пещера, която сега ще видите от дрона. Хоп. И камъни само да ни подаде някой, че виж какво ще стане тогава. Вие какво става, майко? Вижте там. Яко да? То ти си надрусана, няма да ти сме. Много хора супер много се притеснявам. Има супер много хора. Сега ще скачат. Сега ще скачат човека. Тук слагат и на момичето също някакви неща. Какво става, българки? Нищо. Само да ви покажа какво се случва. Човек. Има супер много хора, между другото. Ама по-губно. Тук може да си... Абонирайте се за канала, защото предстоят супер много яки неща. Слушайте един лайк и гледайте до края на видеото. Нали? Всички да оставате на харесване да се абонират. Ще да идем и там, за да може да виждаме как се мятат. Не, страх ме да правим човека. Ето го, този човек. Сега го качвате горе. Леле, господи. Лепче. Споко. Штрак памперса. Я те видя. Сладури, чао ви! Чао на всички. Айде, взели от нас, ще бъде дал. Селите максимално за всеки случай. Спокойно, поне. Трябва два пъти го вържа. Това ли си? Тя скача направо. Ядраш, взимай влога това. Оп. Директно мятканица. Пампер се върза ли здраво? Не се надяваме. Върза ли е пампер? Какво облечени? След буквално една минута ще скачаме и ние ще припадна. Гледайте скока от края на видеото. Скачаме сега. Виж къде си? Взели сме 360-то и отиваме да се мятаме. Ще припадна. Стискайте палци. Дръж му силно на стискат. Виж него, скачаме надолу. Айде, на застанете на ръба. Кажи кога скачаме. Айде, 1, 2, 3, скачаме. Едно? Мале, не знам какво да кажа. Кой ще кажеш?
Наско му каже, че сме живи и че беше мега яко. Вие най-вероятно сега ще гледате какво е тази камера. В края на видеото. В края на видеото? Да. Добре, ще гледате до край, искам да се абонирате бързо. Да. Служите един лайк. Тя е моя герой. Метна се, изобщо нито я беше страх, нито нищо. Беше ме страх, бързо се събрах. Събра си ли? Да, Защото да. бях с теб, бе гушно. Да, ние се гушихме, аз така се захванах за него, че дори да бях попадали долу. А с отворени очи ли беше? Да. Наистина? Искам да кажа, баба, обичам те, тата, те също. Айде, 1, 2, 3, скачай. 1, 2, 3.